Абе има някакви миризми се прокрадват. Сигурно от мене. Има някакво веродо на места, се усеща. Или от нафтата, бе? Нафтата ми е капна. А къде си там, бе? Пано само горе в врата. Тръгна. Вика оттам. Нафтата, а не? Не. Аз мисля, че тук трябва да се качиме, колата само да го видим дали ще мине и да пускаме нагоре, да не спира. Дали не го качих на трета скорост на газ? Тук ще си тръгна. И там подскочи даже на бубуна. Аз? Предницата добре дигна. На бубуната долу, къде се взима за вода. Що намали сега? Птичката газ. Аз до трета падна. Това излита. И аз също трябва на трета мъзга. Да покажа горе-долу края на разходката. Безумно твърд сняг и дълбок коловоз.